кога да очакват нашите зрители диска на пазара? А той го има вече на пазара. Има ли го? Да, има го. Orfe Music го разпространява. Orfe Music. Колко песни съдържа той? 17 парчета съдържа албума. 4 мои песни. Една песен на Бойко, на Тончо Русев, на Хайгашота Гасан, на Андрей Петков 2, на Пламе Велинов 2, на Краси Гилмезов 1. Стиховете са на Христо Фотев, Стефан Цанев, Маргарита Петкова, Силви Михайлова, Емил Дилчев, композиторка, певица и певица Радостина Колева, тя е автор на текстове. Тя сега спечели на БГ Радио песента, която сега направиха. Така ли, ще поканим и Радостина в нашото студио. Диана много Петрова имена, и така нататък. Наистина много познати имена за всички. Аз сега ще помоля зрителите, които са познали нашата загадка. Ще помоля колегата да ги донесе тук, за да теглим чоп, защото разбрах, че са повече. Ами, може ли колега да ги направиш на малки личета, за да изтеглят Бойко и Диана? Добре. Защото това са много имена, все пак. Няма да можем така в ефир да си късаме лищетата. Добре. Какво да очакваме още от вас? Изненади. Изненади. Аз знам, че вие сте по изненадите. Ние сме пълните изненади. Много дълго време ви нямаше. Кой? Мене ли? Мене да. Вас от полизрението нямаше ви в пресата, нямаше, не присъствахте. Е, то не е хубаво непрекъснато си в пресата, макар че много колеги казват, не трябва да си непрекъснато. Аз не смятам, че всичко трябва да, всичко трябва да умерим. Има една приказка, като умния се наумува, водя да се наладува. Нека да изчакаме да минат всички тези сътресения и всички тези нови вълни, пък така. Ще се завърнем пак, както трябва. Не, човек трябва да напомни за себе си от време на време, както ние напомнихме тази година за албума. Какво ще ти пожелаете за вас? Първо здраве. Първо здраве. Без здраве, психическо и физическо, всякакво. Първо да ми е здрав в разума и тогава ще ми е здраво и физиката. Второ, да успееме на професионално ниво. Кариерата за мен е номер едно, понеже аз нямам семейство. И много любов на всички зрители и на мене си. Ти какво ще си пожелаеш, Бойко? Ами, всички приятели и семейството да са живи и здрави, тогава и аз ще се чувствам добре. Естествено, професионално всичко да върви както трябва. А на нашите зрители какво пожелавате? Зрителите... На вашите почитателки, които са много, ето Диан, сърцето му е свободно. Да, моето сърце пърха и... Разбира се, аз казах здраве и Бойко също ще пожелая. Много да се реализират в професионален план. Вярвайте в себе си. А и оптимисти преди всичко. И реалисти. Бъдете оптимисти и вярвайте в себе си. Вие сте ентусиасти, оптимисти. Е, цял живот. Да. Цял живот. Цял живот ентусиазъм, да. Еми, то това ни крепи. Да, това ни крепи в днешно време. И сега очакваме колегата, който ще ми донесе лихчетата с позналите днешната загадка. Добре. Какво не успяхте до тук да направите? Какво не успяхме? Какво не успяхте да реализирате? За кое не стигна времето? В професионално отношение ли? Във всякакво отношение. Не успях да създам семейство. Макар, че не знам как би го гледал това семейство. Не успяхме да направим професионално отношение видеоклипове, защото трябват пари. Спонсорите не дават пари. Не знам, не се сещам. Не успях да... Съдържа може би по друг начин трябваше да съдържа с приятелите си и с роднините си. Грешник съм в това отношение с някои от тях. Имам грешки. Какво, да ги поправя. Коя обида не можа да преглътнеш ти? Защото аз знам, че много години се бориш сам с какво ли не. Какво не можа да преглътнеш обаче? Не мога да преглътна. Напоследък са се пръкнали в много професионално отношение, искам да кажа. В много мас-медии има хора, които работят и примерно отиваш и им оставяш диск или те канят. Да не споменавам някои мас-медии, които са направо държавни медии, национални.
отиваш, те казват, ние не сме чували за вас. Може да си представиш. Има хора, които работят, занимават с това, те казват, ние не сме чували за вас. Това не мога да го представя на човек, който работи в областта на музиката. Каза, аз не съм чувал за теб. И много случаи. И то не е само аз, мога да кажа и за колеги, които са много по-големи звезди от нас, по-старото поколение. Не са чували за тях, може да си представиш. Не мога да представя такива хора, които казват такива неща. За на обикновен човек, който не се занимава в нашето поприще, прощавам такива работи, но това не мога да простя. Да работиш ти нещо в тази сфера и да кажеш, аз не съм те чувал. Не мога. Не мога да го приглътна. На какво го отдаваш това? Простотия. Простотия. Безхаберие. Простотия. Простотия. Това е една думичка. Да, и безхаберие е другата дума, защото щом работиш това, трябва да се стремиш все пак да научиш нещо. Все пак, вие присъствате на музикалния пазар от години, аз ви знам от малка. Това е шестият наш албум, шестият ни дует на албум и моят осми. Аз ви пожелавам, момчета, да сте здрави, да имате много късмет, да реализирате своите мечти и дано Бог даде тази възможност, защото вие наистина го заслужавате. Много щастие. Благодаря ти и на тебе и ти желая ми наистина също много успехи. Благодаря, благодаря. Сега вие ще ми помогнете да изтеглим. Вижте колко много зрители са се обадили за нашата награда. Нека една да изтеглим. Награда трябва, една награда как ще стане? Аз ли да я? Айде да я не тегли наградата. Да, да. Ето. Димитър Василев печели нашата награда козметични продукти от серията Странс. Аз съм озвучавала тази реклама, да знаете. Странс, аз ги използвам и съм много доволна. Димитър, понеже продуктите са за жена, вие можете да ги подарите на вашата любима или съпруга. А съпругата също може да е любима. Може. Нали? Разбира се. Това беше от мен съвсем откровено за вас днес. Утре ще бъдем с Трайчо Талисмана. А кой е Трайчо Талисмана, ще разберете утре. Ще се посмеете много. Обещавам ви го. До утре в 9 с откровени мигове от мен. Лек и успешен ден! Фабричкото село Крапелит ограбват къщите и земеделската реколта. Какви са начините на населението?